Okidoki. Tka. Neko малко такова. Да изкачиме планината, да видим как изглежда GTA San Andreas. И да, свалих си сейв гейм от интернет, защото не ми занимаваше да минам всички мисии. Направо си свалих сейв гейм и съм. В смисъл е тук. Нали, това всичко го минахме. Това този човек сме го минал. И е тук всъщност. В това селце тук, как се нарича. И нека изкачиме планината. Виж колко съм добър. И да. Без читове играем. Сериозно. И да. И нека се изкати именно планината. Виж колко съм сега добър на задни гуми. Не можах да го задържа нещо. Майка ти. Добре, обърнах се. Ти няма значение. Нека се изкатериме и да се хвърлиме. И е, сега ще се върна. Още малко, още малко, още малко, още малко, още малко. И сме горе. А да, само да спомена. Сложил съм такова български език на играта. И да. Български превод. Дай направо. Тук да снимаме вече. Опа, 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 опа. Опа. Малко сбърках. Така. И ето тук сме, дами и господа. О, тук има броня. Yes. Взимаме тук парашутчето. Взимаме бронята. И с какво да скочиме според вас? С колелото или с мотора? Защото, вижте какво яко е това. Планинско колело. Маунтън байк. Някакво много яко. Ще скочиме с маунтън байк, айде. Айде малко да си подигам с него. Опа. Сега трябва да стартирам парашутът. Окей. Вижте. Опа, той изчезна всъщност. И засилваме се, засилваме се, засилваме се колко можеме, пускаме се. Отворете парашута и сега ще го отворя. Отваряме парашута. И всичко е окей. Аз и тук ще се хвърля, ако мога, без парашут. Вау. Какво яко нещо е. Се хвърлиш с парашут. Та. Опа. Та, нека започнем към мисиите. Никой не ме е видял. Изключил съм музиката, защото такова. Защото ще ме хванат за авторски права, пак не искам. И да. Нека отиваме на мисията. Когато помпите нагоре стрелката, вижте колко се засилва. CJ. Само не се пребиеме. Помпите я.
E que as Vitórias da Silva, opa, Politian. Фак! Пребих се. Не трябваше толкова се засилвам, но няма значение. Просто помпите, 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 помпите. И вижте сега колко бързо тръгва. Ама не се пребивам. Помпите, помпите, помпите. И виждате колко се засилва. И да, опа. Опа, факю! Колко пъти ще се пребия? Така, сега ще се върна, докато отидем на мисия. Много яка част тука. Да се качваме. Фак. Да се качвам, а всъщност... Имам ли право да се качвам тук? What the fuck? What the fuck? Какъв е този мотор? Е, баси мотора, брат. Той не мога да изкачи. Вау. Санче се много як. Нека отиваме на Сизър селото. Или гората. Защото тя живее в гората. В принцип. Нека заседнем малко така. Не бавиме. Точко. Защото само нещо се ригава. Всъщност, къде трябва да отиваме? What the fuck? Майка ти! Ето към мисля, че вече трябва да отивам. Окей, открихме го. Нека напомпим това. И вау! Ето като разкачиме. Газ, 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 газ. Баш, накрая ли няма да изкачиш? Фак. Добре, ще открия начин да стигна до Сизър. Окей. Окей. Мисля, всичко, че е окей. Всичко е окей, да. Стигнахме до Сизър. Само тук леко да не се претрепеме. Леко, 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 леко. И сме... Да. И сме на мисията на Сизар. Фак. Първа база. Оле, та скапана мисия я знам, брат. Добре, този път няма да идем. Не знам. Не знам какво ще правим, е. Ей, Сизър. Нека отидеме тук. Да се засилиме малко. Еле, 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 опа. Уу, какъв добър шофьор съм. Магазин за алкохол. Добре, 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 айде, айде. Е, тука вече не знам. Добре, в момента караме АТВ. Добре, то го свалих. Моля, фак, имам 47 куршума. Ще ги свалим ли? Yes. Вземете куфарчето. Еми, сега не мога да го взема. Аре бе, аре бе!
Газ, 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 газ. Ще, ще пресрещаме тоя пичел тука. Да, пресрещахме го. Ето те, ето те мърша с капа на Мауна. Ето те мърша. Газ! Стреляй, стреляй, стреляй! Аре! А, фак! Добре, за малко. Аре, умри, бе! Та пак! Вземи куфърчето, окей. Сега ще ходим да вземем куфърчето. Убихме го. Тоя. Тоя пич. Пич. Добре! Фак!